Добър ден! Днес времето е предимно облачно с слаби валежи. В Южна България те са предимно от дъжд, а във високите части и планините от сняг. Намаление на облаците ще има главно в Северна България, където духа слаб вятър от запад-северозапад. Там и температурите ще са по-високи. Максималните днес достигат от 7 градуса в района на София до 11-12 в северните части в страната. В планините продължава да има повишена лавинна опасност. Движете се само по маркираните пътеки. Там е предимно облачно с превалявания от сняг. Вятърът е слаб от юг-югоизток, а максималните температури в планинските ни курорти са от -2 до +6 градуса. През почивните дни времето няма да се промени съществено. Утре вятърът ще се ориентира от север-североизток и ще бъде доумерен. Ще е облачно с слаби валежи, предимно от дъжд, отново в планините те ще са от сняг. В неделя валежите ще са по-слаби и на по-малко места. Ще има значителна облачност, а сутринта на места в низините ще се образува мъгла, така че ако ще пътувате, бъдете внимателни. На малко слънце ще можем да се порадваме около и след обяд, главно в западните райони от страната. В началото на следващата седмица повече облаци ще има в източната част. В сряда е възможно в югоизточните райони да превали слабо дъжд, а над западните ще е слънчево. Дневните температури ще бъдат с градус 2 по-високи. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав следобед на всички!